Ето сега духна от правилната страна. Не много трудно стигаш до него, аз съм държа при тебе. Аз още бягам, ще гледам да се далеч от него. Ето, пуснах си го сега. Не, аз го смазвам, какво да го ресвам. Добре става тук, бе. Гледай то Боко какво пуска, бе. Нека държат пръст на тези. Я да видим. Добре, защо го цъкаш това, бе, Фьодоре? Що го натискаш? Без да искам, бе. Лутвам си, бе, в това.